Знаете ли, че мозавър означава гущер мишка, който е подходящо име, тъй като малките му са с размерите на плъхчета? Динозаврите, праисторическите властелини на Земята е детска енциклопедия, която ще помогне на детето ви да се запознае с този праисторически период, в който са обитавали динозаврите. В енциклопедията ще откриете удивителни факти за тревопасните гиганти, по-високи от къщи, до страховити убийци с челюсти, способни да погълнат човек на една хапка. Книгата включва необикновени същества като гигантски летящи влечуги и чудовищни крокодили, а в подрубриката Отблизо ще намерите детайли за някои от най-интересните животни. В детската енциклопедия Динозаврите праисторическите властелини на Земята ще прочетете още за хищни динозаври от периода Юра и Креда, праисторическа панорама, тревист равнина и скалист хълм, антилозаври и още много други динозаври и подобни. Детската енциклопедия Динозаврите праисторическите властелини на Земята е цветна и много интересна енциклопедия за деца, в която информацията е поднесена по много достъпен и увлекателен начин.